И здравейте на всички, аз съм до Pro Gaming Zone и днес ще видео с GoPlay BG. Ето от тук ще играем на Brawl Stars. Ето го неговия профил. Има 44 бролера, които са яки. В момента е с Леон. Ето това е моя акаунт, който има по-малко. Имам 35 бролера. И ето ги и тях. И да, аз ще отивам в другия ми акаунт. И ето, това е другият ми акаунт. И в момента Гого, т.е. GoPlay.bg. Ето това е моят акаунт с 23 бролера. Аз имам толкова от твоите, аз имам повече. Виж, 44 броя. И да. Имам Анджел. Най-новият герой. Да. Знаеш ли моят Анджел колко? 61. 71. Така, хора, сега ще го поканя. О, не! Махнах поканца. И така, ето го него, става и Леон и да започваме. Аз съм трева в уста, бе. Трева ми си, бе. Ето виж моя легендарски човек. Да, започваме! И ето ни магически се озовахме в игра. Здрасти, как си? И така. Това е така интернета. Какво правиш, бе? Така. Лад Спайк. Гром. Това е слабак. Тогава защо те уби? Това гром носи. Така, хора. Обаче то Нани колко ма дразни, ако знаете. Кой? Гром ли бе? То с Нани колко го мразя. Ай, не бе. Сега ще убият. Така. О! Направи бака. Направи. Така сменям бролера. Ще имам малко с Дайнамайк. Динамайк. Той ми е 10 ранг. Айде! Как го направи? Така, хора. Давай. Давай, Леди. Но то са тук. Може ли аз? Не. Ба! Давай, започвай! Аз да почнем сам. Ти си самича. Така, хора, дайте лайк на това видео. И за мене, хора. Да, дайте лайк за GoPlay BG. Тия може да напръсна.
Ама да на хора. Чакай, ще се крия, защото дай на майка му, ако ми влезе Амбър. Да на тук. Ти отивай да ги стреляш. Аз ще се крия, защото ако ми влезе Амбър, право ще ме изпече на шиш. Кой те стреляш? Ръвс ли? Ръфи. Меме. Я пипчик. Той знае той къде е. Той ще дойде. Трябва да й влезеш. Не, бягай. Двама са. Амбър! Бягай, бягай, бягай. Бягай, бягай. Аз съм силен, бе. Не си силен. Така. Бягай, бягай, бягай. Умрял си. Той е Амбър. Той дойде към мен, ама... О, не, отивам в другия си акаунт. Сега. Преди да отида в другия акаунт имам стари дроп. И сега, момента на истината. Барабани, моля! Епик. Море. И... Oh my god. Както да е. Време е да отида в акаунта ми сега. Ето хора. Връщам се в този акаунт, защото в другия нямам късмет. Никакъв. Сменям се с бролери тук. Ай ще игра с код. Надявам се. Може ли да се избере друг? Надявам се този път да спечелим. О, добре. Аз съм Едгар, той е. И давай. Малко са някакви звуковете на Едгар и на Кол. Не искаш ли това? Не. Така хора. Аз тук вземам пауъра по вете. Зеления дим идва. Така. Я! Убивам Емс, убивай Емс, убивай Емс, убивай Емс. Не мога да убия. Тук пак има Амбър. Пак и тая грозната птия. Няма ли... Ай, тук е. Чакай. Бате Едгар е много бърз. Извикай да се доближи. Да. Там! Не. Оф, тази досадна Амбър. Досадната Амбър. Трябва да съм някой дет да я разгроми. Просто макснатият бролер. Ти добре ли си, Дарък, знаеш колко е добре. Знаеш ли Едгар колко ранги има? Знаеш ли Едгар колко ранги има? Колко? 18. Дарък е 88. Сигурно са. Не знам, мисля, че не е 20 ранг Дарък. Добре. Гого, отивай да таковаш спайка. Отивай! Никой няма да се лъжи. Добре, убих Тара. Бягай. Не! Щях да се измъкна. Давай play again. Добре. Беше накосан да се измъкна. Между другото, поне направих един кил.
Така, хора. Тук има спайк. Гледай сега. О, не, бяга от челито, ще изкърчи. Така. Убий го! Дай. Не. Трагичен си. Те не спят да ме бият. Тази огромната ще ли пикла. Аха! Видя ли? Айде. Мисля, че имам още един кил. Айде! Бягай. Браво, бягай. Не отивай. Нищо! Така, хора. Значи, сега ще кажа кой да водиш. Давай. Така, аз ще бъда селпри. Аз много го нявче. Аз го имам. Аз имам. Днеска взех. И така. Започваме. Тук има много, бе, виж. Давай бързо взимай, докато няма никой. Ай, майко. Не, това са моите. Това са моите. Не! Не! Вземи ги за мен! Що не ги за мен? Да, ти като няма изчака и аз няма да чака. Не те искаха да ме бият. Еми. Отивам в атака. О, този е АФК. А не е АФК. На това ме уби. Ой, колко е напрегнато. Бързо! Ай. Останаха и тия досадници тук. Аз убих! Бу! Аз бягам. Чипи, ало! Ние ще играем. С баджи, той е при нас. Така, хора. Аз сме дигнали. Тя пие кафе с това. Така, хора, абонирайте за канала. Да, спомня, че пие кафе. Play BG е твърде слаб. Не знам, защото... Така, връщаме се след малко. Хора, тук сме. Сменям се за последно бролера. И... Айде, може би... Кой да бъда... Ще игра с... Бъс. Така. И... Да. Чакай да изкъсих телефон. Извинявай, че изкъсих.
Така, хора, започваме игра. Нищо не е. Играя, просто се чеся. Така. Бързо. Бягам наистина. Няма да ходя там. Защо? Как ми седи? Давай, 4 секунди. Не, бе. Но защо и къде ми седи? О, не. Да, баче, ти си силен. What? Аз го оцелих, защо не ме изстреля? Но той само стреля! Колко има на този циган? Еми, това беше от нас, хора. Да, Ако не сте се абонирали, се абонирайте, лайкайте направи писвал. и ай, чао!